Сега искам да поканя професор Николай Дочев, който ще говори по сходна темата, както е разказано в програмата, е женски много. Уважаеми колеги, дами и господа, темата за оттеглянето от публичната сфера, за напускането на голямата сцена на обществения живот, за връщането в зоните на анонимността, на част от просто битие, след преживяната голяма слава на ярко присъствие в високите зони на успеха, всичко това видям и представено не само като автобиографични факти и сюжети, че в по-общ социокултурен план цялата тази тематика е някак самоочевидна. За поезията на Борис Христов, за формите на социализирането им, за съграждането на неговата литературна личност. И не случайно и на нашата конференция има заявени теми за доклади в тази тематична насока, които като формулировки стоят някак синонимни едни спрямо други. Ясно е, че най-същностните знаци, актове, фокусиращи тази тематика, са това. Самата поема Честен кръст, с нейната първа част, с заявения ритуален отказ от поезията, някъде около 1982 година, и после големия типически биографически сюжет с красивото заселване в западно-лодовското селце Лешко. Но ние, разбира се, няма да тръгнем да четем тези знаци пределно популистично. Ще се опитаме да ги видим като елементи от една по-обща и дългосрочна поетова стратегия, наистина в една по-висока културологична перспектива. И не рискуваме да пропаднем по нивото на мислене на тези редливи литератори, които през 80-те и 90-те години скъцаха с зъби при появата на престижата на Борис Христов. Нали се беше уж отказал да пише поезия? Явно всичко е било шум на самореклама, ефект на пушилка. И добавяха нещо ругателно за по-високите колорати. Подобни литератори не само завиждаха на шумната Борис Христова слава, доста не съответства сякаш на теоретическите интонации на поезията му, но и не виждаха и не желаяха да видят дълбинния смисъл на всичко това като алтернативен социокултурен жест, като поредна след Иван Царев и Екатерина Йосифова, толкова важна изява на етиката от културата на стоическата нормалност от последните десетилетия на социалистическата епоха. Приятно ми е, че днес и толкова други колеги, включително и на нашата конференция, имат съзнание за значимостта на тази проблематика. С готовност се включвам в общото дело за ясното, отчетливото и дефиниране и съгласяване. Искам да отбележа, че в моята собствена литературоведска работа вниманието към жеста на оттеглянето има дълга повече от 30 летна предистория. Ето накратко какво е маркирано. Общото формулиране и конкретните анализи на обявения от мен български литературен персонализъм, който вълнообразно се изявява отново и отново в българската литературна история. Описването някъде в началото на 80-те години на видимия жест на смирението, при което сега открива родство с Борис Христовия жест на оттеглянето. Написането през 1995 година за местната култура на кратки юбилеен текст от много звук на вечерен конфет, където цялата тази проблематика е разказана сякаш с друга оценъчна нагласа. Намирането и интерпретирането за всички големи поети от нашите съзнателска поредица на съответен социокултурен жест, който се превръща в интегрален знак за сложното конвергиране на публичния образ и на публичното възприемане на поетовата личност и на поетическото творчество, като Борис Христов е последният, завършващ тази поредица поети. Не мога да не разкажа сега съвсем накратко тази предистория. Няма да се спира на общата тематика за българския литературен персонализъм. Тя отдавна е общо употребима, превърнала се за мое лично удовлетворение в едно общо място на съвременното ми като знание. Но ще припомня, за да се отвласнем от тях, две формули от студията ми Честната на смирението, етюд върху лириката на Николай Лилиев от книгата ми Социални стилове и критически сюжети. Цитирам. Смирението у Лилиев не е само отказ от жреческата и мъченическата роля на поета провиден със слушителен и ярък опит, отказ от литературни ползи. Смирението означава отказ от алчността на притежанието. С този жест са свързани мотивите на чистотата и действеността, на мълчанието, на неизпетите песни, против шумното на показ осъществено жречество. Смирението означава и отдалечаване от света без път, но не има безпътица, а именно отказ от определеността, конкретността на пътя и още. Удебелявам, смирението беше тема, но не и социокултурен жест. Край на цитата.
ще покажем след малко, че естествено жестът на оттеглянето знае за жеста на смирението, помни за него. Но той в условието на идеологическия диктат и на пределен активизъм вече не е достатъчен, за да уравничи едно алтернативно поведение, за да бъде видим и недвусмислено явен. А ето и поредицата от формулираните до сега социокултурни жестове на големите алтернативни поети от късната соцепоха. Обрастват с поезия, реплика през масата на Константин Павлов. Николай Кънчевото трансцендиране, произвеждането на все нови и нови актове на трансцендиране. Трите пристъпа на Вим Иванов, нахлуването на нови обняви на интелигент в привилегировани социални зони, актът на поетовата инициация за пръв път се наричам и достигането до екстатичното сияе пеещото същество, разрушаването на езика на поезията. Оставането у себе си, у дома, в Екатерина Йосифова и Иван Цанелото проговаряне като най-силен израз в литературата на културата на стоическата нормалност, в противоборство с културата на свръхинтензивното, истерично и симулативно преживяване на времето. Увличащата и несекваща възхвала на простото ежедневно битие по Иван Теофилов и Христофор, като при Фотев се гражда и мита за светния принц на поезията, наследник на тъмния принц Иван Пейчев. Трудно фокусиращата се алтернативност на Иван Динков сред своите. Така сега добавям и жеста на оттеглянето при Борис Христов. Добре знаем, че при формулирането на тези социокултурни жестове, именно като стоящи върху явленията интегрални знаци, има и един голям риск. Те да не притежават такава обединителна и обобщителна мощ. Поел съм този риск и мисля, че за сега формулировките работят, че жестовете наистина са точно намерени. Не бе така при текста ми, плана той да знае за това, че аз частично коригирам становището си от 95 години, затова намекна за това коригиране. Не бе така при текста ми за Борис Христов от 1995 година. Тогава мислех, че стихотворенията на Борис Христов са прекалено силно въвлечени в неконтролируеми сюжети на светската публичност. Ето как съм изказал това виждане тогава. С част от стиховете си, с други текстови жестове, които сам създаде около поезията си, около закровените си стихотворни повести, елегични, провинциално-самотнически, една театрална паракултурна среда. Там върху нейната сцена се разиграваха като реплики отделните същински стихотворения и често поетът сам бе вече отчужденият изпълнител. Тази театралност, това вторично разиграване влизаха в странно противоречие с тишината, която строеше от тях, с мълчаливостта на самотния човек, на човека от ъгъл. Тази шумна всекидневна художествена театралност проблематизираше и за добро, и за лошо битието на поезията на Борис Христов. Част от театралността бяха песните, музичните произведения, където структурията бяха първичните текстове в текста, филмите, пътешествията в търсене на залутени по чужбина български таланти. Край на сега. Днес ми е трудно да реконструирам цялостно реалната социокултура сега, това, което направих преди малко Пламен, около литературната личност на Борис Христов от средата на 90-те години. Чувствам, че в този пасаж има и несправедливи нотки, че в ред случаи става дума за съвсем нормални културни дейности на една все пак комплексна личност от областта на изкуството. И все пак, казаното тогава ни дава възможност да усетим от какво се разграничава, как и кога се осъществяват окончателните фази на монументалния жест от оттегляне. А този жест се подготвя още с вечерен тромпет, с първата книга на поета, още колкото и да е парадоксално с началните стъпки на утвърждаването, с възлизането на голямата публична сцена. Посоката на жеста на оттеглянето се трупва редица мотиви на всички стихотворения от книгата. Съграждат се два паралелизма. Първият, това е смисълът на мрежа от всичките тези заминавания, отивания, напускания, които стоят почти във всички планки и които наистина подготвят мощта на по-сетнешния жест на оттеглянето. Самата голяма тема за смъртта е представена също като едно напускане на този мой живот, на тукашното. И вторият, явяващата се фигура на поета е някак също така полу или маргинална, като самоустранилия се човек от ъгъла, като самотния човек от знаменитите и длинени стихотворения. Ето съвсем лаконичен проект на носещите фразеологизми в композиционната последователност от вечерен тромпет. Конче моя, и днес ще трябва да се разбери. Избягали от хората, забравени от Бога. Нима ще не оставиш, конче моя, графика. Избягали от своя дом, като от стих старинен. Сватбата на мама. Слезе от хълма и тръгна на някъде. Ще си тръгна тогава, ще ги оставя. Така, къде да отидем, къде да се скрием в този град, в тая лятна чакална, август. Няма отиване, няма завръщане, събота.
Само ти ли поеха в зелената шума на стиха, като бръбър се рочи и се лъскаш и плачеш на думи и достигнал стената се връщаш отново. И да се хвърлим в нощта в тая мелница от звездите въртява, нека ми смея, самотния човек. Тъй както си върви с петно на ризата си чиста самотния човек, в тълпата се изгубва. И финалът на премасане гроба на мечтани. Свещо угасва ти ви ръката. Тръгна си мама с празна шейна и до ребето и по-нататък настана болка и тишина. Една забележка преди да продължим с този проект. Забележително е, че при това трупване на мотиви, на напускането, на заминаването на това тук и сега, някак не местим гледната си точка в това там, в местата, в мястото, местата на оттеглянето. Макар и напуснали, всъщност оставаме тук, защото това другото е тайна, то е непознаваемо. Продължаваме с вик в тишината. Няма повече да жаля и било какво било. И защо ли се търкаля слънчевото колело? Сигурно, за да догоня пътник да нови бряг и като пешак и конник да отмине враг от враг. Затворено писмо. Отдавна тръгнах аз, за да настигна пощальона и го попитам кой от края на света ме вика. Не разбира защо, когато хвана щастието, то се рони, едва тогава ще се спра и ще отворя плита. Но да вървим сега на тежда моя и да минем по моста, след талигата на старата луна в урока, да стигнем края на земята и да скочим от рафлина. А ако трябва да почукаме на портите на Бога. А в стихотворението Котка на пътя, посоката е противоположна. Тук персонажът трагически се завръща, тук никой не го посреща. А този и този, който с години само за днес се е молят, сяда на прага и рони хляба на своите болки. Тук можем да направим обобщението, че и напускането, заминаването, а сега и завръщането, не се патетизират, не се монументализират в битието на лирическия персонаж. Няма щастие и в едното, и в другото. Пасна тишко. Идваме до човека от ъгъла. Нали и той пристига от брега, където нашето детство се удари. Последните две стихотворения от стиха спирката са системата за смъртта. Спомен за живота и кост от пухача. И това, както вече казах, е абсолютното оттегляне, но и един поглед към живота, към делник, точно от позицията да въпрости метафизиката на смъртта. Още откриващото стихотворение Честен кръст, стихотворение, корабът, радикално проблематизира това заминаване за връщане, точно като неразрешима дилема, като невъзможен избор. Можем ли да си отговорим след анализа на това стихотворение на въпроса как една доминираща тема става основа за оформянето на такъв центриращ всичко социокултурен жест? Едва ли, защото той се превръща в смисъл в център, наистина благодарение на взаимната подкрепа, на взаимоосмисленето на биографическите сюжети, на дълбоспитащи се мотиви в поезията, на упоритите повторения и вариации. Няма сега при спирката Честен кръст да прилагам същата процедура на каталогизиране и изборяване, въпреки че тя дава дори още по-богати възможности в това отношение. Естествено, тук, в Честен кръст, в поемата и в предшестващите стихотворения, изказът е значително по-осложнен и мотивите не са така експлицитно дадени, не са така едносложни, много често се вплитат едни в други. Ще се задоволя само да посоча свръх акцентиращото място, което взема в книгата два текста, превърнали се наистина в носещите текстови фундаменти за осъществяването на жеста на оттегляне. Това са естествено, отново ще повторя. Началното стихотворение в спирката Корабът и първата част на поемата Честен кръст. Особеното е, че те не се намират както трябва да се очаква, някъде на финал, на финалите на композиционната цялост. Защото това оттегляне е отдавна предизвестено. Самата поезия, винаги е много по-сложна като смисъл, много по-богата на значение от социокултурния жест, към която се отлива. Той винаги е проста схема, както е схема, конструкция, арматура и литературната личност на даден поет, упредметена в общественото съзнание. Но социокултурният жест дава нагледи, осъществява трансфери на значение, фокусира. За литературната личност на алтернативния поет от късната социалистическа епоха, неговият основен социокултурен жест е запазената му бяла марка. Брошката му, шапката, в която го разпознаваме отдалеч, благородният му тик, щандартът над препускащия конник и герба на щита. И така, корабът и първата част на поемата Честен кръст в
където започва така. Затварям ви за думите уши. Стихотворението още с отварянето на книгата представя амбивалентността, неустойчивостта на цялата тази псевдо, пак скоби съм насложил, псевдо-одисеевска и одисеевска проблематика, която се опитваме да уловим в поезията на Борис Кръчев. Защото там, където се опитваме да отидем след нашето заминаване, след нашето плуване на палубата, при пристигането ни вече се оказва, че няма никой. Но защо няма никой на нея, къде са заминали? Това обаче съвсем не отменя нагона ни за заминаване, неудържимостта на желанието. Защото реализацията на това неугасимо желание отдавна за нас е една осъзната илюзия. И се завърта един кръговрат на сизифовското усилие. И така до брега и обратно на кораба. 7 пъти на ден в тая пустош се блъска. Важното е обаче да напускаме отново и отново. По-далече от тук, по-далече от тъжната слава в този град, като биде изхвърлен на пясъка. Така се отварят поетическите светове в тази книга. Като отделните стихотворения вече не са едноплавно сюжетни, не са еднопосочни малки елегически повести за самотническото битие. Задълбочен е всекидневният трагизъм. Думите са резки, неприемането на тукашното, на този уж възможно най-добър свят, култивира в средични стихотворения като Христова възраст и тяло. Финалът на Христова възраст ни подготвя за предстоящия ритуален отказ от поезия. Но стиховете са отпадъците на живота. Какво ли ще ви кажат с беззъбите си устни? А моя милост е слугата, е постриган, който помита кода в храма на изкуството. Казано бе в началото на този текст, че поемът е честен кръст. Нейното начало бе възприята и съвсем буквално, като пряка изповед. Всъщност, тази първа част е инициационен акт с обратен знак и затова композиционно е изнесена на преден план. Останалите части трябва да доразгърнат и мотивират този отказ от поезията. А това естествено е един нов принос към голямата традиция в българската поезия да се обяснява в поетически текст защо сега вече не е време за поезия. Защо вече не може и не трябва да се пише поезия. Но тук наистина имаше и то, как се каже, текстове за самата поезия. Но тук наистина имаше и нещо повече. Фрагментът бе запомнен като нещо извън поезията. Той някак се вкамени като голямото известяване, като финален акорд на жеста на оттеглянето. Самите клетвени интонации на текста сякаш и не бяха в унисон с стила на досегашните стихотворни послания. Затваря ви за думите уши, резето спускам, искам в моя дом да се говори за изкуство. Искам клечене и мъдрословия угодни, на празника се споменава и да чувство. И още. Ала сега, докато в разума е още светло, прибирам стълбата, с която стигам до небето и бързам да напусна на поезията храма, преди да запълзят змии по младото ми рамо. И още нещо принципно различно. Докато в предишните стихотворения за напускане, заминаване, лирическото повествование не ни представяше битието след този акт, то в тази първа част на поемата «Честен кръст», също така ритуално и клетвено, е обявено не само оттеглянето от видяната като иллюзорна и фалшива висока сфера на артистическата публичност, но и вкореняването в простото отделнично битие, в предметния свят на частния човек. И ще се хвърля лудо на живота по вълните, това, което някога измислил, да изпитам. Както и ето, това също декларативно двуспишие. Ще мъкна камъни за моя дом и под ще лея. Над мисълта до утре как ще преживея. И ако сега се върнем към паралела с Лидиевия жест на смирението, ще кажем, че жестът на отеглянето в неговия завършен вариант всъщност не означава антиактивистско поведение. Не е в духа на чистата буддистка или християнска монашеска съзерцателност, а в някакъв смисъл е кардиновски. Защото е отказ от шумната естрадно-светска публичност на късната собствена епоха, но е и знание за едно бъдещо битие не в провинциалното безвремие, а в новопридобитата простота на просветлеността и свободата. Тук е вече време да сложим точка на нашите размишления за жеста на отеглянето. Той наистина се е състоял и в ежедневно битовия, и в опозиционно-алтернативния спрямо комунистическото, и в социокултурния плантиращ за сега стратегиите на съграждането на литературната личност смисъл. Не е уместно да коментираме за сега лешненското битие като преотвърждаващо оттегляне.
Пък и какво ни дава основание да мислим едно очевидно щастливо битие, като оттеглен? Това очевидно е една предишна светска перспектива. Кое в последна сметка е тук и кое е там? Ако поетът желае, той ще ни го представи това битие в проза или в